Господ Исус плаче, защото земята загива, а ти още не си се обърнал. Знаеш ли, че полярните мечки са на ръба на изчезване? Ледът в Арктика изчезва, а те нямат къде да оцелеят. Гренландия се топи, Антарктида се руши, животните на Северния и Южния полюс нямат къде да избягат. Това не е просто екологичен проблем, това са Божиите сигнали и предупреждения. Бог казва: Бог оплаква бъдещето на човечеството, скърби за падението на човечеството и страда за това, че стъпка по стъпка човечеството върви към упадък и по пътя, от който няма връщане. Не се заблуждавай, че това не те засяга. Ако животните вече не могат да живеят на тази земя, ще може ли човекът да оцелее? Напиши Амин и намери истинския път към спасение. В дните на голямото бедствие, спаси себе си и семейството си. Сподели това послание, може би една душа ще бъде спасена чрез твоята ръка.